Здравейте, геймери, аз съм NoScoProVG и днес се завършвам при вас с новия епизод на Clash Royale. Както виждате, имам един Magic Chest и Silver Chest и друг Silver Chest, който се отваря. Така, нека да отворим Silver Chest-а. Така, Ice Golem, Mortar, нищо яко. И Magic Chest-а. Ще се надяваме естествено за Legendary. Гоблини, Fire Spirit, Boom Tower и Bowler. Не, нямаше Legendary, но беше хубав чест. Сега ще пуснем един драфт. Челендж. Така, драфт. Окей, изчакаме. A few moments later. О, приеха най-сетне. Голем. Кол. Зап. Принцес. Окей, почваме. Гадляк. Така. Не. Добре, така става. Ком. Не. Не. Поне направихме и ние доста демидж. Почти му изсъчихме колата. Така. За сега добре. Не. Охо, колата е наша. Така. Принцес. Не. Вау, рокет. Не. О, едната наша кола е на 681. България. Не, ще ни я вземе. Не, poison не. Well played. Така. Зап. Не. Хайде де. Дори не оцелих гоблините. Не. Тук май ще се получи зле за нас. Не.
Хок, давай. Не, лошо. Това беше лош драфт. Да пробваме пак. Добре хора, явно никой няма да приеме. Благодаря, че гледахте. Абонирайте се за канала. Ако клипът ви е харесал, слушайте лайк бутона и чао!